Псалом 91. Който живее под покрива на Всевишнего, ще пребивае под сянката на Всемогъщего. Ще казвам за Господа, Той е прибежище мое и крепост моя. Бог мой, на Него ще се надея. Защото Той ще те избавя от сетта на ловеца и от губителен мор. С перата си ще те покрива и под крилата му ще имаш прибежище. Неговата истина е щит и всеоръжие. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети дене, от мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която запустява всред пладнина. Тисеща ще падат от страната ти и 10 000 от дясно ти, но при тебе няма да се приближи. Само с очите си ще гледаш и ще видиш въздеянието на нечестивите. Понеже ти си направил Господа моето упование, Вишнаго, свое прибежище. Няма да ти се случи никакво зло и язвя няма да се приближи при жилището ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе да те пазят във всите твои пътища. На ръце ще те подигат, да не би да препънеш о камък ногата си. Ще настъпиш лъв и аспида, ще стъпчеш млад лъв и ламя. Понеже положи в мене любовта си, зато ще го избавя. Ще го туря в безопасност, защото позна името ми. Ще ме призове и ще го послушам. С него ще съм, когато е в скръб, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дългоденствие и ще му покажа спасението си. Амин.